Аз не съм луд доктор, аз съм клошар. Ако трябва да съм точен, аз съм писател, 20-на книги, много филми и пиеси. Сега вече ще напиша тази друга история. Моята голяма мечта, колкото и да е смешно, е да стана клошар. Но не ми разрешават близките. Другото е да направя наистина един пътуващ театър. Театърът е много трудно изкуство. В цялата тази бърканица, в цялата тази суматоха, във всичко това, което ври и кипи, има един малък древен човек, 54 кг, който се казва Агоп Мелконян. Във всеки от моите герои визирам част от себе си. И дори когато пиша пиесите, слагам масата, двата стола, сядам на единия стол, отивам на другия. Там веднага ставам друг. После се връщам обратно. Просто не знам. Плача с героите си, смея се с тях, ходя на глас, ръкомахам, викам. Писането е почти една пиеса при мене. Живея докато пиша и сигурно ще пиша докато живее. Човешкият живот е низ от ограничения, низ от условности, низ от рамки, от огради и така нататък. Но дори когато пред тебе има една ограда, 2 метра, а ти си еднокрак, според мен нищо не ти пречи да я прескочиш. Е така с въображението си. Да отидеш отвъд. И аз затова избрах тази литература, която е литература на въображението. Защото тя дава най-големи възможности да си свободен. Дае много степени на свобода. Мисля, че никога не съм писал фантастика в онзи смисъл, който обикновенно се разбира. А всъщност никога аз не започнах с фантастика, аз започнах да пиша поезия. Първите ми изяви бяха в списание Родна реч, още като средношколец. След това в студентските издания. В един момент разбрах, че има един начин, в който можеш да махнеш ограниченията на соцреализма, на цензурата тогава, да си го кажем откровенно. Това е като започнеш да разказваш това, което искаш да разкажеш, ама да не е тук, а да е някъде другаде и да не е сега, а да е в някое друго време. Така започнах да пиша едни разкази, които става нещо някъде другаде. В някое друго време, с някакви други хора. Но всичко в тях, в тези разкази, се отнася за тук, за сега и за нормалния, земен човек. Никога не съм се вълнувал от това, какво ги вълнува нея с 16 крълца или с такива мутри, дето ги има по американските филми и така нататък. Всичко това не ме интересува. Аз искам да надникна в себе си. Кой има там? Кой дреме? Какво седи вътре в този Агоп? Какви са неговите ценности? Какви са неговите съвършенства и несъвършенства? Какъв би искал да бъде, а не може да бъде? Какъв може да бъде, а не би искал да бъде? И така нататък. Ето тези неща. Винаги съм отделял професията си на журналиста от професията, от заниманията си като писател.
И така, може би това са двете везни, които ме уравновесяват. В единия край рационалния, такъв добре пресметнатия, точния, ясния. Така трябва да напише статията, че да бъде разбран от читателя. А от другата страна е ония неясния, мъглявия, размазания, който трябва да напише разказа си така, че може да не си го разбрал, но накрая да се разплака. Дори когато имах вече много публикувани неща, дори когато излезе първата ми книга, баща ми гледаше с ирония на всичко това. Отидахме с мама и с мадам на книжарницата на площад Славейков и бяха пуснали моята книга, имаше опашка, спомен за света. И аз се наредих на опашката и после майка се върна и разправя на татко: ама имаше хора, купуваха я, имаше опашка. Той просто не можеше да повярва. Те бяха толкова обикновени хора. Той казваше: момчета, поне една гимназия завършете да си ваете хляба. Той никога не предполагаше тази крива, която двамата с брат ми изкачихме. Мама, тати, бати и аз. До 3-4 годишна възраст съм ходил с рокличка, защото майка е искала първото, нали, е момче, второто да е момиче. И дори крие от съседките, че съм момче. И това беше нашата улица. Та оградата, това училището, още го има училище. Славейков, Бургас. Спомени от детството. Имам чувството, че онова беше друг свят, че съм роден другаде. На 200 метра от морето, една такава върволица от бедни къщички, стаички. Там живеехме гърци, евреи, арменци, една черница, под нея един нужник. И това беше света, в който аз израснах. Първият ми контакт с този свят беше такъв. Многоезичен. Това покрай морето, рибари, търговци, всякакви хора. Такива едни жизнени. Бяха различни, не бяха унили. В тях имаше огънче, имаше пламъче. Сега много рядко го виждам това. Един патриархален свят, един нормален свят, свят на простите отношения между хора, които са дошли от хиляди километри, имаха една единствена цел да оцелеят. Дядо ми беше докер в пристанището, баба ми переше чужди дрехи. И двамата бяха неграмотни. И на български, и на арменски. Български почти не можеха да говорят. И тъй като 5 от децата преди това се изклани,
Той е дошъл само с баща ми, другите тук са родени. И първият език, на който проговорих аз, беше арменски. Едва когато излязах навънка да играя в махалата с децата, разбрах, че има и друг език. И този език е български. Така беше тогава. Това е един въпрос, който винаги съм си задала. Какво значи да оцелееш? Дали ако си маниакален националист, знае само своя собствен език, уважава само своята собствена история, надценява себе си, или обратно? Арменският народ не е имал 16 века държава и въпреки това е оцелял. Арменци живеят в повече от 100 страни по света. И въпреки това, пил съм, като няма къде да спа, тръгнеш по улицата, кажеш 2-3 неприлични изречения на арменски и някой казва: ти що? А? Ела ми на гости. И той може да не знае арменски. Но нещо в него дреме. Както моите деца не знаят, но когато там попълват картоните, пишат се арменци. Брат ми веднъж ми каза, там където се сливат земята, морето и небето, да направим един паметник на Богородица с младенеца и да сложим надписа от признателните арменци. Това беше така доста години усилия от негова страна. Много организации помогнаха, много частни лица помогнаха. Край на краищата се получи и миналата година, точно на Великден, то пък се случи, че арменския и българския Великден съвпаднаха. След всички тези усилия от негова страна, от страна на неговите приятели, този паметник беше открит. Сега, когато човек отиде в Бургаската морска градина, винаги вижда някакви цветя, сложени на този паметник и дори виждам възрастни жени, които минават, спират пред паметника и се прекръстват. Ние на българския народ никога няма да се уморим да благодарим. И българчетата учат стихотворението на Яворов и арменчетата го учат. Може би това, може би просто защото арменците са деликатни хора, никога не натрапват своето присъствие. Може би защото наистина българинът никога не е видял нищо лошо от арменеца. Ето всички тези неща, като се събират в купум, се разбира защо всъщност много трудно различаваш кой е арменец, кой е българин, когато седят на една маса. 2003 година световните организации, културни академии и така нататък честваха 1000 години от смъртта на големия арменски поет Крикор Нарегаци. В този повод аз написах една малка, едноактна пиеса, в която аз играя главната роля. Каза се "Последният грях". Премиерата на пиесата беше в Бургаската арменска църква. Точно в деня на панахидата на мама. Не искам да говоря за пиесата, аз искам да прочета малко от поезията на Крикор Нарегаци.
защото в пиесата има така, на две-три места малко от неговата поезия. Аз съм мрачен в сърцето, с уста злоречива, със слух за фалшивото, с око похотливо. Ръката ми може и смърт да ви носи, бягам в страни при трудни въпроси. Аз съм с дъх от зловония, неуверен в крачките, нозете ми всичко подири си мачкат, нямам любов, руша добродетели, злото ме тегли. Бог е свидетел. Забравих забраните, престъпих обетите, смазах с крака светите завети. Аз съм животно, със стрела острелено, избягал затворник, паднал в бездната. Роб, недочакал смъртта на владетеля, пират, обречен да умре в безпредела. Аз съм жалък адепт и лъжесвидетел, рицар страхлив върху добиче без петали. Аз съм свещеник на мразел амвона, аз съм магистър с гръб към закона, звънар на съзвън нелюбовен, проповедник, забравил своето слово, зор неприветлив, беден в сърцето, непохватен в ръцете, грозен в лицето, пир, разтурен след първата чаша, празник окаян и красота, дето плаши, градина в бурени, леха хръсталаци, сърб, който жени само трънаци, градинар, който се копри в лехите и мишките храни с мед, не пчелите. Аз обичам да издавам поезия. Това беше най-голямата и най-красивата авантюра в нашето семейство. 1992 година просто решихме, двете малки момчета, аз и жена ми, и започнахме да издаваме поезия. Малка библиотека, поетична класика. Според мен това беше едно събитие. Ето ги тук, еднотипно оформени, както би трябвало да бъде в една библиотека. Тук мога да прочита някой от тях. Значи, Франсуа Вион, Омар Хаям, Гьоте, Хьолдерлин, Пастернак и така нататък. Имаше и 2 тома арменска поезия на Хабет Кучак и Ованес Шираз. За жалост. История. Никога не знаех, че има такова село Крушевица. Никога не съм предполагал, че ще живея тук. Тук ми е хубаво, защото този свят е коренно различен от моя. Тези довари, те си говорят на български. Така си им говоря на арменски. Те ми помагат. Когато превеждах Крикор на Арагаци, беше много труден за превод. Поет умрява преди 1000 години. Имам чувството, че тук вечността се изправи. Времето заговори. И някой започна да ми диктува думите. Аз знам кой, но не искам да кажа. Снощи е добра, късно седела, тънко предела.
Ой, добро, добро, добра невесто, ой, добро, добро, добра невесто. Та е направила 9 вретена, тънка основа. Ой, добро, добро, добра невесто, ой, добро, добро, добра невесто. Да си изтъче тънки дарове, да си дарува с лекърва. Ой, добро, добро, добра невесто, ой, добро, добро, добра невесто. Снощи дори в кръчмата на селото бяха събрали 4 местни жени, дали им пенсии и решили да се почерпят. И беше им приятно. Викам, хайде да запеем една песен. Аз съм петия клиент, никой друг няма. Коя песен? Викам, заспали чувства. И почнахме. Заспали чувства. Аз се включих. GSM-а така тихо. Казах на жена ми, поздравявам те с тази песен. Се включих GSM-а и жените си пеят. Кой нормален би постъпил? Аз поздравих жена с тази песен. Ние сме едно великолепно семейство, ето тук. И понякога, като кажа някому, че бях на 17, а тя на 16 и до сега сме заедно. И до сега си говоря на вие и наричам мадам. Просто на тях им се струва странно. Питат ме, ти обичаш ли жена си? Казвам, не, аз я обожавам. Тук се появява дамата на моя живот. Така изглеждаше, когато се запознахме. Нататък почти няма снимки, които не е да я няма. Обичам да ми мирише този свят на прости и ясни неща. И да се говорите така, както се говорят съпруг със съпруга, майка със синове, баща със синове. Както е нормално. Както би трябвало да е устроен според мен този свят. Това, което казвам, ако този начин на мислене е фантастичен начин на мислене, то значи аз наистина съм изумителен фантаст. Защото няма всъщност нищо по-фантастично като усилие на духа от това да се научиш да живееш просто. Да знаеш, че си сътворен на този свят като от кал и вода. Такива сме си, каквото и друго да си говорим. И в тая смесеца от кал и вода нещо те е вдъхнало от душа. Това сме ние пред храма на гроба Господен. Гроба на Дева Мария, стената на плача, но една снимка има, която много се радвам на нея. Една от моите книги се казва Вия Долороза, пътя на страданието, пътя на Христос към кръстната смърт. И аз успях да се снимам на Вия Долороза. Ето е Вия Долороза. Това е много интересен въпрос, дали Господ е имал избор. Аз понякога се размишлявам, ако Той няма избор, то кой друг може да има избор? Значи Той е имал, според мен, една безкрайна възможност да избира и е избрал този свят, който е сътворил. Този свят, който е сътворен от Него, е най-добре от световете. Според мене, защото Той иначе не би се направил труда да го сътворява. Никой гениален майстор няма направи кълпово произведение. Нали? И така, че в този смисъл Той имал
едно единствено, според мен, е така вътрешно желание да сътвори най-добре от всички възможни светове. И го е направил. Това, че е заложил в този свят неговите несъвършенства, според мен е най-великолепното хрумване на Бога. Това, че някъде се спъваш, падаш, правиш фалове, грешки, ето това е очарованието на живия живот. И разбира се, докато накрая разбереш, че тези грешки всъщност са били най-красивото в твоя живот. Ако светът беше идеален, този живот няма да ме е интересен. Затова е скрито. Значи има една граница на познанието ни е турена. Казал, омбре, до тук. От тук нататъка само аз знам правилата на играта. Ти знаеш до тук. Можеш да хвърлиш зарчетата само до петицата. Шестиците ги хвърлям само аз. Е казал този някой с главно на.